Ай тук да ви покажа нещо. Винаги съм се чудил, като дойда тук на плажа, кое е това животинче, което е толкова здраво, че прави дупки в камъните. Ето чак се вижда от другия край. Пробило е целия камък. Вижте колко много дупки. Ето. И не е само този. Ето този. Този. Всички са така. Този. Където да погледнеш, ето. Ето този. През целия камък. Странно. Почти всеки камък, който хвана, има кръгли отвори в него.